Един мъдрец веднъж каза да не се страхуваме от величието. Някои се раждат велики, някои постигат величие, а на някои величието е натръпено. Хей, кой е там? Ваше височество, аз съм. Кралят ви пита, ако възможност, можете ли да му направите сандвич. 3 часа сутринта е. Ами да, но той е кралят. Каквото и да ти заповяда, правиш всичко, което той поиска. Аз съм кралицата, а кралят може сам сандвич. О, да! Не можеш да ми направиш това! Аз съм кралицата! Оха-ха-ха, наистина ли мислиш така сега? Кралят може да прави каквото си иска, той е кралят. И не смейте да си помислите да се върнете. Не мислиш ли, че това може да е било малко грубо? О, няма какво. Ако тя се размине с това, никой изобщо няма да те слуша. Какво ще правим сега? Изглежда, че трябва да намерим нова кралица. Направи ми сандвич. Това е историята на един велик човек. Трудно е да се каже дали нашият герой е роден такъв или просто е бил поставен на правилното място в точното време и е решил да направи правилното нещо. Предполагам, че вие можете да прецените това. О, и още нещо, нашият герой не е крал. Просто едно обикновено момиче. Естер. Момичето, което стана кралица. Чакай малко, Есей. Да. Да видим дали ще получа това. Видял си приятеля си да краде ябълка? Да, точно така. Сега не беше нейна, но тя го взе. Да. И сега не знаете какво да правите. Да, какво да правя? Какво мислиш, че трябва да направиш? Предполагам, че и казвам, че не е наред и тя трябва да си плати за това. Звучи като чудесен отговор. Да, но аз съм твърде оплашен. Естер. Да, братовче де Мордекай. От колко време съм ти братовчет? Почти завинаги. Дай или вземи. Дали съм те насочвал погрешно? Не мисля така. Никога не трябва да се страхувате да правите това, което е правилно. Спомняте ли си онази песен, която баба ви пееше? Имаш предвид песента за това, че Бог е с нас и не се страхувай. Да, това го помня. Добре. Но какво ще стане, ако тя не иска да бъде приятелка с мен? Есей, можеш да постъпиш правилно и има по-големи проблеми от откраднатите ябълки. Като този там. Това е Хаман. Този човек ме мрази. Аз се крия там. Направете път на Хаман, вторият командващ на краля. Здравейте, хора на Персия! Негово кралско височество, крал Ксеркс, по причини, които не ви засягат, се нуждае от нова кралица. Така че бих искал да помоля всички отговарящи на условията млади дами да дойдат с мен. Без изключение всички вие, дами, трябва да присъстват на краля. Охей вие, млада дамо, това определено означава теб. Ако е все едно да си крал, мисля, че бих предпочел да остана тук. Вижте, не съм питал дали това ви интересува. Кралят се нуждава от кралица. Качваш се на този вагон или друго? Есей, за твое добро, може да трябва да тръгнеш. Какво? Не, сър, трябва да остана тук, за да мога да се грижа добре за... Какъв беше този шум?
Извинявайте, че точно и кратко... Хей, познавам те, вашия е Мордекай. Ами здравей, Хаман. Можете да ме наричате, сър. Знаеш ли, и двамата работим за краля, но в сравнение с мен ти си комар. Слушайте ге, мълчив комар. Като комар ли ме сравняваш? Не, просто коригирам произношението ти. Опитваш се да кажеш, че съм глупав. Не. Качваш се в този вагон? Поклониш ли се? Не. Лък. Не. Не се покланям пред никого, освен на Господ Бог, на който служа. Качвайте се в вагона. Но искам да остана с моя. Пак ти ми каза да влъкна. Не бях. Добре тогава, Естир върви, ще обясня всичко това по-късно. Забележи ми думите, старче, един от тези дни. Есеи, там ли си? Братовчет Мордекай. Мордекай, какво ни... Добре, съжаляваме за шума, но вижте, Хаман ни мрази, той мрази цялото семейство. Ако някога е знаел, че аз съм ваш братовчет, той също ще ви мрази, а след това ще бъдете в сериозна опасност. Естер, никога не трябва да позволяваш на ни, че си част от това семейство. Но аз не искам да съм тук, защо трябва да съм тук? Есеи, не знам бъдещето, но Бог го прави. Може би има причина. Ще дойда да те посетя отново. Кажи ми защо не разбирам. Кажи ми защо, покажи ми ръката си. Кажи ми защо, защото не виждам пътя си. Сега какво трябва и аз? Кученцата са пухкави, кученцата са пухкави, кученцата са сладки. Те никога не са гадни или злобни, бих бил домнати с кученца. И един ден бях кралица. Ама да. Сега това беше състезателка номер 37 на името Мисехмета. Какво ще правя без тия кучета? Следващия. Добре, така че, да, Сега чак от Вавилон във висящите градини. Мис. Вавилон. Продължавай. Какво трябваше да правя пак? Пей песен, трябва да пееш песен. Нищо ли не си готил? Не мисля, че съм очаквал да стигна толкова далече. Моля, изпейте нещо, ще изглеждам зле. Да видим. Спомняте ли си песента, която пее баба ви? Получих нещо. Битката е наша. Ние гледаме към Бога отгоре, защото Той ще ни доведе безопасни, ще ни пази с любовта си. Така че не се страхувайте, не е нужно да бягаме и да седим, защото няма нищо, за което да се изправим, когато Бог е на наша страна.
кралица. Как ти е името, мило? Дами и господа, мога ли да ви представя всички са? Кралица, Есатаия. Естер, току-що чух новините. Просто станахте кралицата на Персия? Да. Трябва да се вълнувате поне малко. Никой дори не е питаяла дали искам да съм кралица. Есеи. Винаги си имал собствен ум. Винаги съм харесвал това в теб. Не се притеснявай. Трябва да има причина. Но хей, утре ще бъдеш представен за съда. Това ще е забавно. Почини си, кралица Есеи. Братовчетка ми, кралица на Персия. Кой знаеше? Мордекай, царят какъв е той? Той сериозен, много сериозен. Вероятно може да го него.